Добър ден! Намираме се в учебен център Интелект. Аз съм тук по покана на директора на учебния център Интелект. Цветина Захарлиева съм, изпълнителен директор на Сдружение младежки и граждански инициативи в Розовата долина, което сдружение създадохме през 2007 година, заедно с учебен център Интелект, община Карлово и младежи ентусиасти, които искаха да направят едно сдружение, което да работи за младите хора в общината. Сдружението ни активно работи по местни, национални и международни проекти, като специално внимание днес ще обърнем на международните проекти, които вече за тези 6-7 години, от 2007 до 2013, 6 години, сме реализирали над 100 проекта международни, благодарение на които за тези години сме изпратили 600 младежи в почти всички страни на Европейския съюз. Проектите се осъществяват по програма Младежта в действие, където нашето сдружение е или организатор на проектите, или партньор. Като учебен център Интелект е съучредител на сдружението и когато имаме одобрени проекти за международните участия, даваме приоритет на младежите, които учат в учебен център Интелект, тъй като всички проекти са с работен език английски и е необходимо много добро владеене на езика, за да могат там да комуникират с другите младежи в тези проекти. Постоянно кандидатстваме с нови проекти. Само миналия месец имахме 30 младежи, които бяха в проекти в Швеция и в 3 проекта в Англия. В момента също така има една голяма група 15 младежи с 2 ръководители, които са на младежки обмен в Полша. Също са възпитаници на учебен център Интелект. Те са от по-малката възрастова група, от 13 до 15 години, тъй като тези проекти са отворени за различни възрастови групи. Младежките обмени са от 13 до 30, а международните обучителни курсове са за младежи над 18 години, без горна възрастова граница. Тук с нас са и младежите, които се включиха в младежките обмени в Швеция и Англия миналия месец и те могат да ви кажат как се чувстват, какъв е техния опит в тези проекти. Имаме вече младежи, които са се включвали, може би има някои младежи, които са участвали в 5-6 проекта или те се връщат коренно променени, по-толерантни, отворени към различни култури, тъй като в тези проекти задължително има включени междукултурни вечери или събития, в които всяка от страните представя своята култура, заедно играят различни обучителни игри по темата, която е проекта. Те са на най-различни теми: екология, права на човека, въобще най-различни теми могат да бъдат, но сега да дадем думата и на самите младежи да кажат как се чувствали, помогнало ли им е доброто владеене на езика, за да се справят с предизвикателства на проектите и участието в тези проекти. Да дадем думата на младежите от Швеция. Първо, това, между другото, беше една много интересна дестинация. Така, първият ни младежки обмен за Швеция. Преди това имахме обучителен курс един и предполагам, че им е било по-интересно, защото е страна с доста по-различна култура от нашата. Те могат да кажат. Добър ден! За мен това беше един от първият ми обмен, на който съм бил в чужбина от тази организация. Беше много интересно за мен. Това беше шанс да се покажа знанията, които съм научил в учебен център Интелект и беше много вълнуващо. Какво беше най-вълнуващото? Най-вълнуващото беше, че видях много нови неща. Като например? Като например видях градът Гьотеборг, който е много красив град в Швеция. Видях колко е красива природата. Как премина твоят обмен? Обменът премина много добре, усъвършенствах си езика, научих много, преживях много неща, запознах се с много други хора от различни... За какво си говорихте? Какви бяха най-често обсъжданите въпроси? Говорихме за училището, за образованието в другите държави, за България. Според мен целта на тези умения е да покажем знанията, които сме придобили през всички тези години в учебен център Интелект, да създаваме нови приятелства. Благодарение на учебен център Интелект аз успях да видя една чужда страна, да се запозная с други народности деца, да разговаряме за
От кои страни бяха другите? И те бяха от Полша, Швеция и от Англия. Какво ти хареса най-много на теб? Най-много на мен ми хареса природата в Швеция. Бяхме една седмица. Мястото, на което бяхме, беше много чисто. Нямахме време да скучаем, винаги имаше какво да се прави. Имахме свободно време, разбира се, както и много различни задачи, игри. Какви игри? С цел да На каква тема бяха игри? проблемите в околната среда, като замърсяване на почви, води, обезлесяването и такива неща. Основно в сферата на екологията. Да, понеже проектът се казваше "Мисли глобално, действа и локално", и това им беше основната тема, да видят какви проблеми има не само в всяка от отделните страни, в целия свят, но как всяка от страните участници в проекта работи за разрешаването на тези проблеми. Предполагам, че и Ненко може да каже за дейностите, които са имали по проекта в Англия, тъй като те бяха в Център за спортни дейности на открито и знам, че имаха доста динамична и интересна програма в тяхния проект, така че той също може да сподели. Да, в Швеция, както казах, темата беше по-скоро на екологична тематика, докато тяхното беше спорт и дейности на открито, като начин за преодоляване на превенции и зависимости сред младите хора. Здравейте, аз съм Ненко Манолов и това ми беше втория проект, на който бях. Миналата година бях и на Полша, пак във връзка с Младежкия център и учебен център Интелект. И този проект в Англия много ми хареса, защото все пак на английски се говори и с още 3 националности. Те бяха румънци, италианци и англичани. И в началото, нали, всички си само с собственото племе, може да се каже, собствената държава си държаха. После се смесихме и много неща открихме един с друг, че всъщност много по-подобни имаше някои хора от другите националности, колкото измежду нас. И самата програма много ми хареса. Имаше първите няколко дни се запознавахме, игри разни за правене на отбори. После имаше стрелба с лък, катерни на стена, катерни на въжета, учихме, ако човек припадне, какво да го правим, нали, изкуствено дишни такива работи. И всеки ден имахте различна програма. Да, всеки ден различна програма. Различни занимания по този проект. Да, сигурно било много забавно. Да, и то на открито беше в един лагер, Вучи се East Essex в Мерси, точно до морето. И първи ден се събирахме раци. И в едни бунгала бяхме настанени по 6 души и смисъл всичко беше хубаво. Няма какво да се оплача. Само дето валеше дъжд, ама това за Англия е нормално. Това си Англия. Това, което също искам да кажа за тези проекти, е, че те дават много голям шанс на младежи да се включват и младежи в неравностойно положение, тъй като програмата покрива 70% от пътните разходи и на 100% настаняване и храна, всичко там им е поето. Ако има местни екскурзии, ето както в Гьотеборг ги бяха водили в най-големия увеселителен парк на Скандинавия, така че всички тези допълнително включени в програмата неща също са им покрити, дори те казаха, че са им давали пари за обяда, когато не са били в лагера, когато имат ден навън в Гьотеборг. Така че това са проекти на Европейската комисия, които целят да насърчат младежката мобилност и контактуването с други култури, опознаването на тези култури, за да се насърчава толерантност, взаимно разбирателство между младите хора, да се борим с проблеми като ксенофобията, нали, неразбирането на другите нации, тъй като аз също миналата седмица бях на обучителния курс в Лийдс, тъй като съм и сертифицирана обучител към Европейската комисия по тези програми и
Целта именно е, нали, да се правят такива курсове и обмени, за да се повишава съзнанието на младите хора по различни теми. Затова казах, че те варират от екология, права на човека, борба с зависимостите, насърчаване на толерантността. И затова всеки проект има динамична, интересна програма с най-различни методи, в които се стремят първите дни да се опознаят участниците, но след това се навлиза в темата и връщайки се, те са малко или много подготвени по тази тема, нали, с повишено съзнание. И това, което искам да кажа, че ние продължаваме активно да работим по програмата, въпреки че тя тази година приключва, но очакваме новия програмен период да стартира 2014. До края, това, което към момента имаме одобрено, това са 3 обучителни курса в Англия още, които са за над 18 години, 2 в град Йорк, 1 в град Глостър. Също така обучителен курс в Словения и още един младежки обмен за лятото в Италия. Така че приканваме наистина младежите да се включват в тези проекти, защото са за тяхна полза. Как работите толкова години с учебен център Интелект, който е съучредител на Сдружението с нестопанска цел Розова долина, и каква е подготовката, която извършва учебния център? Това, което мога да кажа, че да работим много добре с учебен център Интелект, госпожа Цанкова и заместник-председател на Сдружението. Веднъж годината правим годишен отчет, какви проекти сме направили, планираме за следващата година и мога да кажа и самите младежи сигурно го виждат, че от всички тези 100 проекта, които до сега сме реализирали, може би най-добре подготвени тръгва винаги нашата българската група и всички са много доволни и от езиковата подготовка, и тъй като ние винаги ги събираме групите преди да тръгнат, правим им инструктаж, нали, какво трябва да подготвят по някои от темите, има да приготвят определени неща, да кажем презентация за България трябва да направят или презентация за екологичните проблеми на страната, ако е екологичен проект. Или сега, например, групата, която е в Полша, трябваше да направи презентация за традиционни български храни с снимки, нали, с описание, тъй като това е една от темите на междукултурния младежки обмен в момента в Полша. Събираме ги при нас в младежкия център, помагаме им да си направят презентацията и нали, администрираме този целият процес на закупуване на билети, изпращане за страховки, а от учебен център Интелект разчитаме на добрата подготовка по езика, за да могат, нали, да се справят добре там. Ще те попитам, госпожа Цанкова, един въпрос, но преди това искам последно да попитам учениците. Вие какво ниво на обучение в учебен център Интелект по английски език сте завършили, така че да ви дава свободата да общувате свободно? В момента аз завърших ниво S3. Аз тази година завърших подготовка за сертификат, което означава, че до година ще карам първия сертификат. Аз, в принцип, винаги съм се чувствал свободно да говоря английски език, не съм се притеснявал. Аз мисля, че бяхме на много добро ниво, когато бяхме в Швеция. Нищо, че останалите бяха с няколко години по-големи от нас. Мисля, че показахме добри знания по английски език и справихме много добре. Какво ниво си? Аз съм S5, завърших тази година. Аз учих една година тук и изкарах втори сертификат. Това И то са достижението, да. Да. Той е участник и в другите ни проекти тук вътрешни с така много добри резултати. А в презентациите? Да, презентациите. Всички деца наистина са много добре подготвени и мога само да се гордея. Изключително много ме радват с нивото си на езика. Когато се връщат всеки проект, винаги казват: госпожо, с нашия английски бяхме едни от най-добрите. В много случаи казват: бяхме най-добрите, в другите случаи казват: имаше там примерно от англичани, които бяха по-добри, които естествено. Нали? Но наистина винаги отзиви за нашите ученици са много добри, високи отзиви за нивото на техен английски. Даже бих искала да кажа, че миналата година една от групите в Италия, нашите ученици дори са ги заснели с тях интервю представителка от Оксфорд.
за да покаже на своите студенти в Оксфорд децата от едно малко граче, от една малка страна, с какъв добър английски могат да представят себе си в международните проекти. Но бих искала тук да вмъкна още нещо от гледната точка. Значението на тези проекти, значението на дейността на това сдружение по организация на тези проекти, на резултатите на децата при изпитите вече за тяхните сертификати на университета Кембридж. Свикват да мислят, да задават въпроси, да отговарят, да чувстват ангажирани в световните проблеми, които вълнуват целия свят, и младежите, и тези, които не са вече чак толкова младежи. Това е защитата на околната среда, това са социални въпроси, това са въпроси свързани с живота в тяхната собствена страна. Говорим за България, защото всички тези въпроси са засегнати именно по време на явяване на изпит за сертификатите на Кембридж. Почти всички въпроси, по които работят, свързани именно с тези теми. И това, че участват в тези проекти, че общуват с младежите от другите страни, че провокирани да мислят върху тези теми, изключително много помага им при самите изпити за сертификатите на Кембридж, защото просто те са подготвени, да знаят какво да отговорят, какво да напишат, на какво да наблегнат. Така че аз смятам, че за самият учебен процес при подготовка им за тези изпити, за сертификатите на Кембридж, това има голямо значение, голям принос. Също и тук от тази гледна точка много съм благодарна на госпожа Захарлиева, защото тук е много голям дял в нейната дейност и разбира се на децата, които с удоволствие учат тук. Идват сега родители, записват си децата, казват, не знам какво ги правите, записахме миналата година, първата година, не искаха да учат английски, сега те са ми напомнят, майко, да не забравиш да ни запишеш. Така че аз смятам, че вършим много полезна, хубава работа, всички заедно и по отделност.